Здравейте, аз съм Владислав от BaseBunker. В този урок за PHP ние ще започнем да създаваме, или по-точно първите стъпки в самия код с PHP-то. Като първи стъпки ние ще започнем с това как да си издадем текст и изобщо с таговете на PHP, започващия и закриващия таг. Та нека да започнем. Ако сте гледали HTML уроците, трябва да знаете, че ние започваме при HTML по подобен начин. Ние имаме една структура HTML, която всъщност я изпълняваме винаги, или по-точно не винаги. В HTML имаме правото да пропуснем тази структура. HTML, съответно head и body. Разбира се, може да и title да слагате и така нататък, но това ни е основната структура, в която съответно тук си въвеждаме нашият текст в нашето body, което искам да се види. Разбира се, и title ще се види, и там различни неща пак ще се видят, но няма значение. Ако имате JavaScript, това просто ви е основата на вашия HTML, която може да се променя, но по подразбиране е същата. Под променяне имам предвид, че можем да не използваме, може да ми напишем директно някакъв так, например, за удебеление и да използваме така някакъв текст. Не ни е нужна тази наша конструкция. Така. Доколкото до PHP, ние имаме право да използваме, не по-точно не право, но ние трябва да използваме следното нещо. Нашият таг за отваряне е това. По-малко въпросителна PHP. А за затваряне е въпросителна по-голямо. Между тези два, това ни е горе откриващия таг, а това ни е долу закриващия таг. Между тези два тага ние пишем нашия PHP код. Съответно, така. Съответно, ние можем да използваме последния начин, но не ви го препоръчвам. Значи, когато използвате такъв таг, би трябвало да ви работи, независимо какъв сървър сте, но може да имате грешка, ако използвате ето така с малък таг, в смисъл не цял таг, който върши абсолютно същата работа, но въпросът е, че може да ви направи проблем, в зависимост от как сте се настроили PHP файла. Както казах, той е много важен. Съответно може да го промените оттам настройките. В момента няма да ви показвам как става работата, но пак повтарям, това може да ви даде грешка в някои случаи, а това би трябвало да не ви дава. Все пак, и двете са верни, да не ви бърка. Ако ви даде грешка, ще направя урок, ще ви помогна спокойно. Има уроци и така нататък. Имаме вече нашите два тага, както казах, тук си пишем нашият PHP код. Разбира се, има и други видове започвания на PHP код, на PHP тагчетата, например, по този начин и така нататък. Сега няма да ги говорим, ще говорим специално за най-обикновен PHP таг, който го използвам винаги. Почти винаги, айде. Така. Ако в момента си запазя този файл и го стартирам през локалния ми хостинг, отида в директорията localhost PHP, той всъщност се отваря автоматично, защото аз съм го кръстил index.php. Както казах, index.php, изобщо индекс файловете по подразбиране се стартират автоматично, когато сте в даден директория, или по-точно те се избират първи. Така, съответно index.php ще ни издаде същото, което всъщност сме в PHP. Така, в нашата директория, в която ни е самият файл. Така, ако искаме вече да ни издаде някакъв текст, който ще направим в този урок, трябва да напишем следното. Ние не можем директно да започнем да въвеждаме текст. Не можем. Това не е никаква команда, нито нищо. За да кажем на PHP да издаде текст, ние трябва да напишем някоя команда. Значи, тя не е една. Примерно, има команда print, чрез която ние можем да си издадем пак неща. Може да не е текст, може да са някакви числа, някакви функции и така нататък. Така да е методи. Може да напишем не клас, извинете. Може да напишем echo. Чрез echo пак можем да си издадем функции, каквото и да е там било. Извинете, не функции, методи и всякакви изобщо променливи и всичко. Така. Ако искам да издадем текст, ние имаме право да използваме два варианта.
Текста можем да го издадем последния начин, чрез единични кавички и след това пишем точка и запетая. Защо пишем точка и запетая? Всъщност, когато пишем точка и запетая, това означава, че това е. Командата свършва. До тук сме с тази команда. По-нататък продължаваме чрез други команди. Това е. Тази команда е до тук. Това казва точката и запетаята. Еко задължително трябва да има, например, точка и запетая. Както и повечето команди. Трябва да видите съответно коя къде е. Свършва и така нататък. Следователно, ако искаме да имаме текст, както казах, пишем единични кавички и тук пишем някакъв текст в тях. Нека пак да си запазим и този път презареждаме. Ето виждате, вече ни се извежда текст. Както казах, това всъщност ни е индекса, защото ние сме с индекс файл, който директно се стартира от самата директория, в която е. Но ако напишем index.php, ще се стартира същия файл. Ето пак имаме текст. Така, каква е разликата между единичните кавички и двойните? И чрез двете кавички, или по-точно чрез двата вида кавички, ние можем да си изкарваме текст. Въпросът е, че чрез двойните кавички, ако тук изкараме някоя променлива, в момента няма да ви показвам какво е променлива, но ако тук изкараме променлива, тя ще изведе стойността на променливата. И съответно, ако изкараме някакъв текст, ще изведе стойността, не стойността, но ще изведе самия текст. Но това е разликата. Ако изкараме, например, някаква променлива или каквото и било там, то ще ни изкарва неговата стойност или неговото решение там, каквото сме въвели. Но при единичните кавички, ако въведем променлива, тя няма да изкара нейната стойност. Добре, айде. Променливата се пише с долу знак и съответно името на променливата. Сега да не ви бъркам, но тук ако изкараме, примерно, нашата променлива, например, вместо да изкара стойността на променливата, ще изкара само ето това, което виждате. Ще изкара само доларовия знак променлива. Така, което за нас не ни устройва за променливите, защото ние обикновенно, що имаме променлива, искаме да знаем нейната стойност. А за да знаем стойността на променливата, ние искаме съответно да изкараме с двойни кавички, защото по-точно не с двойни кавички, ние можем да изкараме една променлива и без изобщо кавички, но някой път не трябва да е в кавичките. Така, да по този начин ние си изкараме постоянно текст с единични кавички. Така, мисля да спра урока до тук. Мисля, че достатъчно ви обърках за това променливите и какво са изобщо, ако не знаете нищо за променливите. Ще ви запозная в следващите уроци с променливите, ще започнем да пишем програмки и така нататък. Това беше за този урок. Благодаря за гледането.